Ваша му да е тук, бе. Как ще го снимаш? Тя ще е. Главата да му е тук. Това ли? Долу няма водата. Ево от тази страна. Идеята ми е да е опашката да му е там, а главата тук. Има Да му дигнете опашката. Няма да имаме... Не, така ще му... Къде е нашата апаратче, бе? Его. Дай го. А? Не дай да кривете, бе. Пусти го. Ево го фари тук. Ало. Мога да говоря сега, че снимам един 150 кг извади. Не, това е повече, где уж? Айде да го пускаме, че... Огромен. На Бобе. Аз ще звъна след 10 минути. Айде, снимайте как пускаме това. Госпо, може да го слушате да го засилите. Дайте нашия апарат. Чакай, ще звъна след Добре. Чайте, се умим. подигни опашката. Така, все едно да я хванеш да тук снимам аз. Ей, само един да кажа, двама, които го ловим. На рамото ще я сложи. Е така, кукни още долу. Още назад мини. Ти мини назад, към водата иди. Е това също трябва да го направим, ама светлината ми е снимам срещу слънцето. За да стане снимка, просто трябва да го избъртим.